Здравейте, хора! Вижте какво съм се взела за училище. Имаме 3 торби за това да се заемаме за работа. Така, първо съм се взела тези фломастери. След това едни моливи. Също съм се взела тези хайлайтери. Те са 4 броя. Видях това тиксо и си казах, че трябва да си го взема. Тиксо, което не се използва с ножица. Разбира се, че го взех. Следващото нещо са ето тези ластици. Също се взех и този пластелин. Взех си темперни бои и водни бои. Също се взех и глина. Също си взех и много химикали. Първо този с розово и черно, после това розовия, този с пандичка, този на пеперутки, един нормален син, един с контролер, едно с сърчице и последния този с цветята. Също си взех и един молив. Взех си и 4 тетрадки. Една с диня, една с малини, една с череши и последната с авокадо. После съм си взела ето този клин на Hello Kitty. Че да си направя комплект, си взех и този свичър на Hello Kitty. Взех си и едни чорапи. И последното нещо е ето този сив панталон. Добре, хора, това беше моят хол за училище. Абонирайте се за още такива видеа. Чао, хора! Но хора, не ми се ходи на училище.